понякога ми се иска света да спре за малко, да стане тих. Тогава сядам и рисувам. Тази илюстрация е усещане за близост, която не се нуждае от думи, за онова мълчаливо. Тук съм, когато просто присъствието на другия е достатъчно. Моите герои не говорят, не бързат. Те просто спят, сгушени в свят, където всичко е наред. И докато рисувам, искам да ти предам това усещане. Мекотата, дишането, спокойствието. Надявам се, че ще го усетиш. И ако го намериш, запази го. Може пак да си го припомниш, когато имаш нужда. Ако успя да откриеш част от себе си и своя свят в моята илюстрация, значи вече с теб не сме непознати. До нови срещи в новите истории. Тази илюстрация може да бъде намерена в моя сайт на desinaumova.com. Изпращам ви много топли прегръдки и вълшебства.